Хора, и днеска ще пробваме Escape Disaster for Brain Rots. Дай да видим. Чантата ми за да ходя на училище. Вече разбрах как се играе. Той хора, за да не чуя, че нещо ще намаля малко. Аз съм още много бърз. Имам много скорост. Няма как човек да е толкова бърз и да има само много скорост. Хора, аз вече тръгвам. Не ме интересува къде отивам. Хора, просто имам храчка. Аз съм на Мификерия. Бленда. Няма миньори. Мамо, ти кога ще купиш пак миньори? Има бе, как да няма много пъти. Не бе, просто като свърши. Добре. Добре, аз съм вече хора на края на картата, само с една скорост. Така човек няма как да ги дojдвам. Няма как да ги дojдвам. Трябва да съм разумен. За малко да ме е ударило. Стои нещо ме обиколи, бе, човек, това е много трудно. Дай ми да мина! Не! Първи ми е направил нещо. 3000 плюс 9 скорост. Значи ще го взимам го под спота, бягам, връщам се и се апгрейдвам скоростта. Те и правя. Горе, извинявам се. Просто имам много крачки. 600k. Brain Rot God area. Добре, и за малко. Ако имате нещо добре в... селект. Охо, това е моя късмет, защото тъпно има там селектикъл. Значи... човек... махай са... махани са, бе. Значи колко е гадно. Тук бе, човек, колко е гадно. Давай, да ти съй. Бе, махай се! Още един селектикъл има. Удари, браво, още малко. Бягай! Не! Абе... Катерина, биче, Катерина.
Чиклетерина, бичлетерина. Добре, окей. Махай се. Окей, на секрет ерия съм. Понеже съм някъде. Бягай! Escape disaster for brainrots е много трудно. Човек има още малко докато се върна. Добре, така ще трябва да се сприя. Йой. Люляна. Люшка, дружка. Добре. Окей. Още малко има и ще се върна. Още малко има и се връщам с чиклетерина. Yes! Ако някой сега ме удари, аз не знам какво ще стане с тях. Еми, това е вече ора. Това е ора тука. 10 милиона лева. Човек време е вече да се апгрейдна скоростта. Сега човек съм много бърз, сега е време да си апгрейдна. Кой беше? Да си взимам брейнроти, ако мога. Фюз машина има. Има фюз машина. Не ми трябва VIP+. Трупа. Сахур, бикоз, бездизи, Job, сахур, job. Poco, fanto, elefanto, dodo, коня, лоня, джаргоня, ня. Няма да свърша видеото, докато не получа още един електрикал тей. Или ако получа някакъв добър. Red Kit, или как се казваш? Cool Kit. Човек само някои OG-та помнят Cool Kit. Дето преди в 2020 и 2021 хакна Blox Fruits и как беше другия? Disasters. Natural Disaster Survival. Добре, 6-7 има. Какъв? Хора, аз и сега ще се върна. Чакай, хора ще отида до туалетна.
Selectical ли се спална, бе? Чиклетерина, бичклетерина. Fire mutation, чиклетерина, бичклетерина. Ще трябва да бягам. Бягай! Не! Да ти сой, бе! Ей, да ти сой! Не! Човек, то се толкова мазен, че направо като яде пържени картофи, вика тая един по-мазен от мене. Значи как се маха той нещо тук? Значи какъв си ти, ама да ти сай. Да ни казвам какво си. Това как се маха? Това нещо как се маха? Маха. Е за 1 билион, 2 милиона. Добре хора, сега ако ви е харесало видеото, дано да ви е харесало видеото. И ако искате още такива видеа, ударете лайк бутона и до някой си ден, ако мога да играя. И